Здравейте, аз съм Стоян Зиков. При мен днес е Спартак Атанасов. Той е собственик на галерия Нова Art Space. Нова Art Space е създадена специално за да бъде център на различни културни събития. Изложби, концерти, театрални постановки, литературни четения, презентации. Така галерията успява да надхвърли възможността на стандартното галерийно пространство и да събере публика от различни поколения и с различни интереси. Нова Art Space е създадена през 2019 година като естествен пълноправен наследник на галерия Форум. София от своя страна е на софийската арт-сцена от 2009 година. За тези 15 години галерията се утвърди на българския арт-пазар, като е една от водещите художествени галерии, представящи както съвременно, така и класическо изкуство. Една от основните цели на галерията е изграждането на приемственост и мост между поколенията. През тези 15 години успешно са реализирани над 150 самостоятелни и общи изложби. Вие сте с видеокаст, подкаст за култура, изкуство, бизнес, иновация и тяхната точка на пресичане. В миналия епизод ви срещнах с Десислава Зафирова. Тя ни сподели своя дългогодишен опит като галерист, обсъдихме баланса между работата и като призвание и бизнес възможност. Пазара на съвременното изкуство тук и извън България, както и подготовката им за първото международно изложение за съвременно изкуство в България, София Art Fair. В днешното предаване с Спартак Атанасов ще говорим за галерията за съвременно изкуство като бизнес възможност, инвестиция в българското съвременно изкуство и класическо естествено, пазара за съвременно изкуство в България, международни участия, българското изкуство в чужбина. За първото международно изложение за съвременно изкуство в САФ и тяхното участие. Здравей, много ми е приятно да си днеска при мене. Благодаря за поканата и на мен ми е много приятно. Първо искам да те питам, имаш ли нещо в представянето, което би допълнил, тъй като ние имаме кратка форма на представяне, пък ти оставям възможността да ти да допълниш. Представянето беше много точно и то точно в момента, в който с изграждането на мостове и на приемственост между класическото и съвременното изкуство, тъй като за нас специално, за галерия Нова Art Space, това е много важно. Да има точно тази приемственост между класиката и съвременното и нито едното да не отрича другото. Тъй като ние сме галерия, която представя едновременно и съвременни автори, но и много често представяме колекции от класическо изкуство и от произведения, които сме събирали от колекционери и представят най-доброто от авторите ни, основно от миналия век насам. Така че тези мостове и тези паралели за нас са много важни. Галерията за съвременно изкуство, а във вашия случай е микс между съвременно изкуство, класическо изкуство и други, дори театър и други възможности. Можеш ли да ми го обясниш като бизнес модел, като бизнес възможност? Защото все пак всички сме, нали, защо не си решил примерно да направиш IT фирма? Веднага обяснявам. Тук отново включвам приемствеността, тъй като моята майка още в далечната 1997 година създаде първата галерия в Пловдив, която си беше класически тип галерия с друго наименование, разбира се, и тя беше насочена изцяло към представяне на българско съвременно изкуство, най-добрите ни автори основно от пловдивската сцена, но не само. И в годините, тъй като галерията се разви, естественият път беше да направим продължение в София, където всъщност се намесих аз вече от 2009 година с откриването на галерия Форум. Тогавашната галерия беше отново класически тип. Какво имам предвид? Организиране на постоянни изложби с художници и скулптори и тяхното представяне пред българската публика. Но в един момент този модел дали леко се поизхаби или пък ние имахме нужда от ново предизвикателство и през 2019 година всъщност открихме Нова Art Space и затова сменихме името и го кръстихме Нова Art Space, тъй като сменихме модела, а именно вътре в галерийното пространство го разчупихме да не е само галерия, а да е място за всички видове изкуства, както споменахте и вие, театрални постановки, литературни четения, отделно и вкарване, тук е важният момент на бизнеса вътре в галерията. Какво имам предвид? Чрез организирането на корпоративни и фирмени евенти започнахме да каним хора, които в един или друг момент не биха отишли в галерийно пространство. Чрез техният бизнес
те да го представят вътре в галерията. По този начин направихме симбиоза между бизнеса и изкуството. И по този начин, когато, например, вие искате да направите едно корпоративно събитие пред ваши клиенти и ги поканите в галерията, един от тези, примерно 100 човека гости да проявят интерес към българското изкуство, това за нас е успех, защото успяваме да вкараме група от хора, които в забързаното си ежедневие не биха отишли на изложба или на такъв тип събития, ги вкарваме вече в пространството и се опитваме да запалим нещо в тях. Така че това е нещо, което направихме като различно, като бизнес модел. Едно от нещата, които сме дискутирали с много хора от сектора, винаги е било това, че трябва да преливаме публики. Тоест, именно. Публиката, която се интересува от литература, но не се интересува от визуални изкуства, а пък публиката на визуални изкуства не се интересува, примерно, от сценични изкуства. Те не се интересуват от музикалната и така. А вие всъщност успявате да съчетаете и да направите наживо това преливане на публики по този начин с вашето пространство. Точно това беше всъщност идеята, да започнем да смесваме различните изкуства и различните публики, тъй като това е един процес, който той става малко естествен. Човек може да си мисли, че няма отношение към литературата, докато не се сблъска с нея едно към едно. Същото нещо е с визуалните изкуства и с всички останали. Просто хората имат нужда да направят, така да се каже, първата крачка. Да влезнат в галерията, да влезнат в музея, да влезнат в театъра, да отидат на литературно четене. Просто първата крачка е важната. Оттам нататък вече развитието, според мен, се получава естествено. И все пак ти каза, нали, за тази приемственост, описваш и вашия, така да го кажа, бизнес модел, който е и все пак да инвестираш в култура и в изкуство, не е ли, нали, в културата и в изкуството няма пари, защо? Тук момента с инвестициите е много интересен и трябва да отворя една скоба, че инвестирането в изкуство е определено финансов инструмент, който дава своите резултати, но в много малка част. Какво имам предвид? Ако си купите една картина, тя в никакъв случай не означава, че сте направили инвестиция финансова. Трябва да се инвестира в, така да се каже, в определени автори, в определени произведения на изкуството, за да очаквате, че в един краткосрочен или дългосрочен план тази инвестиция ще има доходност. Тук вече се намесват много сериозно галериите. Защото всъщност какво са галериите? Това са едни експерти в сферата на изкуството, които цял живот, тяхната опитност, професионализъм е насочена в това. Ако вие сега нямате никакви познания, да речем, в стоковата борса и в акциите, можете ли да отидете, нали, без консултация от специалист, да си купите акции и да очаквате, че със сигурност след 2-5 години ще даде доходност? Шансът е много минимален, даже е по-близко до късмета и до хазарта. Докато когато човек стъпи върху експертността, експертизата на човек, който, нали, има в случая дълги години назад лице, изграден имидж и се вижда какво е направил, тогава вече нещата стават доста по-сигурни. Така че инвестицията в изкуство трябва да бъде правена, както с всички останали инвестиции, с помощта на експерти. А в нашата сфера това са галеристите. Пак подчертавам, галеристите, тъй като това са хората, които в годините всъщност изграждат така наречения пазар на изкуство. Включвам, разбира се, в това отношение и аукционните къщи, но има определени разлики между галерия и аукционна къща. Понеже знам, че ти си професионалист в тази посока и вече си говорим, минахме в темата за инвестиции в изкуство. Много хора са гледали филми, виждали са как едни аристократи ходят по търгове, купуват едни шедьоври за няколко милиона. Как седи положението в България? Какво си инвестират нашите? Колко са възможностите за инвестиции в изкуство? Само това означава ли, че ти трябва да ходиш на изложби, да посещаваш галерии и да купуваш картини и до там ли се изчерпва инвестирането? Сега, както и на Запад, така и при нас, основно инвестициите са свързани с класическите автори. Трябва да бъдем откровени в това отношение. Там нещата са много по-сигурни, но го няма откривателството. Какво имам предвид под откривателство?
Това е човек да застане и да си избере автор или някаква малка група от автори, които сега са на пазара на съвременното изкуство и се развиват успешно. Тук го има точно този момент да успееш в ранна фаза да инвестираш в автори, които очаква да имат голямо развитие напред. Тогава вече човек може да направи наистина много сериозни инвестиции, но риска е много по-голям. Тук отново се връщам в предишния въпрос, че без помощта на специалист това почти е невъзможно да стане. Защо? Защото галериите всъщност са тези, които малко или много развиват авторите. Ние сме хората, които подхващаме една група от художници и в дългосрочен план правим стратегия за тяхното развитие. Да ги изваждаме ето на такива изложения и панери като София Арт Фер, което предстои през октомври, изложения, които са в чужбина, контакти с чуждестранни галерии и музеи, които всъщност формират цената на този автор в годините да расте. Но тук също искам да отворя една скоба, че говорим за малко по-дълъг период от инвестиране. Не може да се очаква, че от днес за утре нещата ще станат... Понеже няколко пъти направихме паралел, примерно с фондови борси, с инвестиции в акции, няма как да не те попитам каква е ликвидността на изкуството. За ликвидност определено може да говорим наистина при класиците и тя е доста по-висока, например, от пазара на недвижимите имоти. Тъй като ако вземем в София един апартамент, например, тристаен, който да давате под наем, средно доходността, която може да очаквате на година е 4-6%. Това е по статистика. Докато при пазара на изкуство може да очаквате много по-големи такива проценти доходност. Мога веднага да дам пример с автор като Генко Генков, който, и то примерът ще бъде личен, в началото на 2000-та година, 2001-2002 година, ние лично купувахме от самият автор произведения от него, които в последствие продавахме в галерията. Цените бяха между $600 и $800 тогава. Сега, 2024 година, 20 години по-късно, същите тези произведения, говорим като формат, като качество усреднено, са на цени между 8 и 12 хиляди евро. Така че всеки може да сметне в къщи за каква доходност говорим. Тя е огромна, но пак подчертавам, тук говорим за определена група от автори, не всичко е инвестиция. Няма как и да не те попитам за... Когато си говорим за... Примерно ти даде пример с Генко, но какви са пазарните възможности за продажба на българско изкуство извън България? Извън България възможностите са малки. Трябва това нещо да го кажем. Ние не сме добре познати на външния пазар. Малка група от авторите са тези, които и в исторически план са направили сериозни кариери, които присъстват техни произведения в чуждестранни музеи, може да се каже, че са броят на пръстите на двете ни ръце. Това са автори като Жорж Папазов, Жило Паскин, Кристо, Борис Георгиев и още няколко. В съвременен план също не бих казал, че имаме някакви много големи успехи в момента, но точно това всъщност дава възможността за развитие, тъй като това според мен нашият пазар и въобще източноевропейските автори са една не до край развита тема, която според мен, тъй като западноевропейските са ясни навсякъде и те са вече и малко и преекспонирани и шансовете там за развитие не са толкова големи. Докато източноевропейските автори са още в една такава зона на неяснота, което дава възможност наистина за един бум. Но тук отново трябва да споменем това, че усилията трябва да бъдат от много страни. Това са галериите, колекционерите, авторите, но тук трябва да намесим и държавата, която за съжаление не е особен помощник в сферата на културата, да не кажа почти никакъв, с изключение на това, че за щастие имаме вече 3 поредни участия на Венецианско биенале, което е много добре, тъй като държавата трябва да присъства на тези огромни международни форуми. Оставам на страна какво точно показваме, но важното е, че сме там, че сме пред света, че сме се заявили. Това отваря врати.
както и сега за София Арт Фер, това е една огромна крачка и възможност. Защото, ако не бъркам, ние сме единствената столица в Европейския съюз без такъв официален панаир на изкуствата, което е... Всъщност в Европа, не само в Европейския съюз. Още по-лошо. Още по-лошо в такъв случай, да, но ето, първите крачки вече се правят и то до този момент много професионално. Това отваря една голяма възможност. Голямата възможност, между другото, е в момента за публиката. Тъй като София Арт Фер ще представи, може би, предполагам, тъй като журито е доста сериозно, което селектираше галериите, едни от най-добрите галерии в страната, включително ще има международно участие, което пък е добре за нас като галерии, тъй като ще си сверим часовниците с тях. Ще видим едно към едно къде се намираме ние, къде се намират те, но големият бонус е за публиката, защото те ще могат да видят на едно място, може да се каже, най-доброто от българската съвременна сцена в момента. За малко пак ще върна на пазара. Може ли горе-долу да ми кажеш, тъй като знаем, ние сме го дискутирали тук в предаването, че горе-долу между 20 и 30% е продажбите на съвременно изкуство спрямо всичко, спрямо класическото изкуство, спрямо антиките, спрямо всичко. Да. Е горе-долу световен мащаб говоря, между 20 и 30%. Ти имаш наблюдение, тъй като работиш и в двете области, така да го кажем. При нас какво е съотношението съвременно изкуство спрямо класическо изкуство, утвърдено? Личното ми мнение е, че може би говорим за 50 на 50 съотношение, тъй като определено, особено в София, има доста галерии за съвременно изкуство, които са много активни и работят с доста автори, така че съвременното изкуство определено заема поне половината пазар от софийската арт сцена, тъй като мога да говоря основно за София. Другата половина категорично е в класиката, но там говорим за една свита група от колекционери, които всъщност, нали, почти изцяло говорим за инвестиции. Тук не става толкова дума за естетика, за някакви страхотни Искам да ти задам и още един въпрос, който пък е свързан с това, тъй като ти си с единия крак в София, ама с други си в Пловдив. Да. А това са, може би, най-добре развитите въобще от към гледна точка на пазар за изкуство. Защо някакси другите големи градове в страната, въпреки малки изключения в някои от тях, са драстично по-назад в тази посока? Въпросът е доста сложен и определено са 3 градовете, които така поддържат нещата. София, Пловдив и Варна бих включил в тази група. Трудно ми е да отговоря наистина. Според мен отново причините се дължат на първо инициативата от галеристи и търговци, които те са създателите на едно такова общество. Без да има такива генератори на култура, няма как да дойде от хората. Те не могат да го създадат сами. Те имат нужда някой да го направи, за да започнат те да го желаят този продукт. Най-малкото да искат да ходят по изложби. Така че и отново ще трябва да намеса държавата, защото без помощта, особено в по-малките градове на общините, много трудно може да стане. На хората трябва да им е ясно, че галерийният бизнес е изключително сложен. Много. Той почти не спазва правилата на стандартния такъв. Той има собствени правила и се определя от фактори, които са много така в един лек, бих го описал даже като балон, тъй като хората, които вътре участват в пазара, тъй като ние сме малък пазар, това трябва също да бъде казано, правилата се определят малко вътрешно ведомствено. Така че една идея сложна. За колко време се разработва една галерия? Според мен тя се разработва от ден едно до ден последен. Ако в един момент кажеш, че си стигнал някакво максимално ниво, просто пазара ще изхвърли. Ако не се развиваш всеки ден, абсолютно съм сигурен, че пазара ще те отстрани моментално. Ако решиш, че си вече най-добре представяш най-добрите автори и си номер едно, това означава, че си се объркал, според мен, много сериозно.
Ще ми се да споделиш твой опит с международни участия. Аз знам, че вие сте участвали, ти си човек, който пътуваш и не само и като участник, а и като посетител, знам, че си посещал. Да. Ще ми се да разкажеш твоите впечатления. Да, ние сме участвали на няколко панаира за съвременно изкуство. Били сме и в Хамбург, представили сме българско изкуство и в Дубай. Имали сме възможността да представяме българското изкуство и в Страсбург, когато бяхме приети да станем част от Европейския съюз. Нашата галерия беше избрана да представим една група от автори пред Европейския съюз, което за нас беше огромна така чест и привилегия. Приемаме се много добре, но сме изключително непознати. Просто започваме от кота 0. Когато дойдат колекционери, галеристи, търговци на изкуството, трябва да ги запознаваме от началото. Те просто нямат информация за нас, което е предизвикателство, но в един момент, когато вече покажем за какво става дума, видят нашите постижения, нашите автори, трябва да ви кажа, че вратите се отварят. Не сме имали до този момент излизане навън, което да не е било успешно, било то като публика или като финансови резултати. Така че добре приети сме навън, но сме все още непознати. Ще работим обаче в тази посока нещата да се променят, тъй като това е основната цел. Да изкараме българското съвременно, класиката няма да успеем. Нали, там нещата са приключени. И въпреки това, според мен е хубаво поне някой от авторите държавата да инвестира в тяхното популяризиране, то така че, как да кажа, публиката в чужбина, която се интересува от изкуството, знае, че съвременното българско изкуство стъпва върху раменете вече на някакви автори. Би било чудесно, но ако трябва да сме честни, галериите ще са тези, които ще го направят това нещо. И хора като София Арт Фер, организаторите с общи сили, така ще стане. Трябва да ви кажа съвсем откровенно, че повечето галерии и хора, които сме вътре в този бизнес, сме се отказали от това възможността да очакваме странична помощ, да разчитаме на собствени сили. Поне ние категорично до този момент сме изцяло на наши стиси. Искам да ти задам един въпрос, който честно казано, отговора на повечето галеристи, които са участвали до този момент, ме очуди първоначално, ме очудваше доста сериозно, сега вече го забелязвам като тенденция. Според теб, галериите за съвременно изкуство в София и в България достатъчно ли са? Абсолютно. Тоест ти според тебе сме достигнали капацитета? Абсолютно сме го достигнали. Абсолютно сме го достигнали, ще кажа защо. Стандартно дните за откриване на изложба са вторник, сряда и четвъртък. Просто е едно неписано правило, че това са основните дни за откриване на изложби. Има дни в активният сезон, който е от септември до юни месец, в който има по 4-5 изложби на ден в един и същи ден. И това продължава всяка една следваща седмица. Щом е така, това означава, че определено сме стигнали едно ниво на доста галерии, доста изложби, доста евенти и събития. Щом се препокриват, значи определено мащаба е доста добър. Сега искам да обърна посоката и да те питам за твоите наблюдения на това какви хора купуват изкуство в България. Можеш ли да ми дадеш някакъв профил? Не да ми кажеш конкретни имена, естествено. Да. Профилите са различни. Първо започваме от хората, които искат просто да притежават произведение на изкуство в дома си. Това е една немалка част от хората, които достатъчно са стигнали в своето развитие, че са направили апартамент, собствен или както и да е, и искат да имат едно-две произведения, които да са, може да се каже, и част от интериора. След това минаваме на една по-горна част от хората, които започват да оформят едни по-малки колекции. Те са, например, фен или почитател на един-двама автори и започват да събират по няколко произведения от тези един-двама автори, които те си харесват, следят. И вече оттам нататък стигаме до колекционерите. Колекционерите са хора, които изграждат колекция с лице. Тъй какво означава колекция с лице? Това означава в един момент ти вече да си решил да следиш определени автори или определен период или определена тема
и систематично да събираш произведения в тази посока. И то доста произведения. Но тук вече говорим за много четене, за много влагане на финанси, много разговори, много ходене по изложби, работа с търговци, за да се оформи една колекция. Тук вече стигаме до един много така важен момент, който е да си избереш правилните галерии и търговци, с които ще работиш, и всъщност взаимното доверие, тъй като това е фундаментално. За мен думата доверие в нашия бизнес е абсолютния фундамент. Има още един аспект, който някакси по света е много популярен, тъй като ние знаем, че що се отнася до съвременно изкуство в България, предимно разчитаме на частните галерии, защото откупки сериозни от институциите в България не се случват от години. Точно така е. Но по света има още едно нещо, освен че институциите си купуват съвременно изкуство, съществуват и така наречените корпоративни колекции. Така. Тук имаме, знаеме ги в общи линии, UBS, няколко такива, но до там се ограничава. Пък имаме доста сериозни бизнеси, които някакси защо не инвестират в колекциониране на изкуство. И аз се чуда. Много са малко в интерес на истината, както и така нареченото Art Hospitality също не е до край развито. Има леки крачки, които се правят в тази посока. Ето, например, това са някои от хотелите, които навлезнаха в българския пазар, които са с международен мениджмънт. Те знаят, че без произведение на изкуство, и то от вътрешната арт сцена, няма как да стане. И когато имаш примерно един хотел с 100 стаи, във всяка една от тях трябва да има произведение на изкуство, отделно в лобитата, така че това са вече едни сектори, които инвестират в изкуство, и то в българската сцена, което е много добре. Но все още са доста малко. А тези корпоративни клиенти, които споменавате вие, все още може би не са стигнали своето развитие до край в това отношение. Няма как да отбележа, отбелязал съм го и друг път, че всъщност съм попаднал и на изключителни примери, смисъл млади фирми, не чак толкова развити, които пък са започнали да колекционират изкуство, така че имаме и добри примери, няма да... Имаме, но повечето пъти това трябва да стане ясно, че са хора, които са завършили навън, видяли са добрия пример навън и сега го имплементират тук. Така че лека по лека ще стане и това. Ние бяхме една от първите галерии, които всъщност направихме още преди повече от 15 години изкуство под наем. Какво ще рече това? Вие имате фирма, офис, open space, примерно пространство, и искате да имате изкуство вътре и за вашите служители и клиентите, които идват, но не искате да инвестирате големи суми да го закупите. Може да бъде взето за едногодишен, двугодишен, 5-годишен период под наем с много намалена цена. Не притежавате самото изкуство, но то е вътре във вашия офис. Ако след година искате да имате други произведения, те се сменят, идват нови и по този начин едновременно се ползвате от това, че вътре е пълно с красиви неща, които в интерес на истината даже са и тема за разговор много често и разчупват леда, когато има изкуство, а пък не влагате огромни суми в началото, което е интересен модел. Сравнително отскоро имаме и първия инвестиционен фонд за инвестиции в изкуството. Да. Нали? Има ли почва за развитие на този фонд, а и на други фондове, които да също биха могли да се направят, тъй като знаем, че те действат по друг начин. Там всички купуват, т.е. участвайки във фонда, ти си притежател на един цял пакет от изкуство. Различен е принципът. Можеш ли да разкажеш за това нещо и съответно такива фондове те работят ли с галерии, примерно като вашата, или директно се свързват с артисти и въобще какъв е принципа на този тип? Да, може би там за самия фонд трябва да попитате тях. Хората от фонда. Да. Иначе знам за кое става дума. Да, там човек купува точно акции. Там е на принципа на стоковата борса. Не притежаваш определено произведение, получаваш акция от целият пакет изкуство, който е вътре.
Дали това е успешно, отново казвам, могат да кажат само те. А те иначе да, работят и с галерии, и с търговци, и с директно с художници. Аз не искам да коментираме конкретния фонд, а по-скоро се опитвам да задам посоката, то така както вече и ти и други участници са казвали, че източно европейското изкуство става някакси по-интересно, българското изкуство става по-интересно, то едни международни фондове за инвестиция в изкуство не биха ли проявили интерес за закупуване на българско такова изкуство? Аз съм малко скептичен и ще кажа защо. Тъй като ето фондове като UBS, например, те са едни от най-големите, те не правят такива пакети. Те купуват директно произведения на изкуството от самия автор или от самите галерии, но се знае кое е произведението. След което, ако организират търг или тръгнат да продават или да правят някаква акция, няма значение, се продава самото произведение и то носи това store value, което всъщност е в него, а не е на инвестиционни пакети. Така че леко съм скептичен в тази посока. Аз съм малко по-традиционно насочен. Имаме произведение, което има определена цена в този ден, купува се, после се продава и се виждат всичките метрики много, много ясно и чисто. Идва времето да си поговорим и за първото изложение за съвременно изкуство в България, международно изложение. Както отбелязахме, ще има и чуждестранни галерии, които ще присъстват. Имаме галерии както от София, така и от Пловдив. Въпросът ми е какво за тебе представлява, въпреки че ти вече в разговора няколко пъти включи ФЕАР, но какви са надеждите, до какво трябва да провокира провеждането на едно такова изложение? Моите надежди са много големи, наистина, тъй като първо, че съм участвал няколко пъти на такива международни изложения и виждам какъв е ефекта. Давам пример с един Хамбург. Просто говорим за хиляди души, които идват с целите си семейства, което тук е един много важен момент, че децата трябва да имат възможност да стигат до изкуство. Много е важно, тъй като това всъщност изгражда общество. Ние разчитаме на това поколението да се развива и да идва златно отдолу. Тук ще направя едно, което е важно и за нашите зрители, че всъщност за София Арт Феър посещенията за деца до 18 годишни са абсолютно безплатни, т.е. няма проблем да отидете с детето си, с двете си деца, с трите си деца, без да притеснявате, че трябва да платите една турба с пари. За да... Точно така, да. И призоваваме всички хора да заведат децата си, тъй като ще бъде интересно, категорично. Този микс от галерии плюс арт колективи, които ще участват, плюс emerging artists, които ще участват, това ще направи, вярвам, много сериозно и интересно събитие. Какви са моите лични надежди? Те са свързани с това, че никой не очаква, че от първото събитие ще станат някакви невероятни продажби или бум и така нататък. Нищо не става лесно, особено пък в нашия бизнес въобще. Но чрез тази подкрепа, тук галериите в момента ние подкрепяме това събитие. В годините вярвам, че първо, че ще се вдига нивото. Второ, че ще станем разпознаваеми на външни пазари или най-малкото интересни. Ще искат да дойдат да видят. По този начин ще се организират интересни контакти с чуждестранни панаири, с чуждестранни галерии, евентуално с чуждестранни музеи и най-добрият вариант е такива фондове вече, за които говорим и навън. Това са всъщност стъпките, които ще помогнат българската арт сцена да стъпи на ново ниво. Защото без да изкараме автори навън няма как да стане. Само с този вътрешния пазар той е чудесен, той върви нагоре, цените постоянно се качват, което е добре за всички. Това трябва също да бъде казано, че това, че цените се повишават, това е окей за абсолютно всички. Така трябва да бъде, тъй като когато се покачва всичко, щом този пазар следва тенденциите, значи все пак е подвластен на някакви механизми икономически. Как сме го коментирали примерно с Радослав Парушев, че езика на изкуството е интернационален, той няма нужда от превод. Точно така. Самите художници, това са едни посланници навън.
И то едни от най-добрите ни посланици, тъй като те са извън, поне би трябвало да са извън политиката, извън тези дребни проблеми, които постоянно ни занимават. Изкуството е нещо възвишено, то е над битовизма, който ни залива ежедневно. Това е все пак храна за душата и е нещо много по-голямо. Едно от нещата, които примерно е интересно да се отбележи, е, че нали, София Арт Фейер си партнира с Министерство на туризма. С идеята да презентира и събитието и въобще да започне България да се презентира като място за културен туризъм, а не само за ядене и пиене. Точно така, да. Защото всъщност културният туризъм е скъпият туризъм, този, който носи висока добавена стойност. Абсолютно съм съгласен и това е правилната посока. Поради тази причина и ние сме там, участваме, подкрепяме и ще подкрепяме тези събития, както и всички други такива инициативи, които са свързани с развитието на културата в България, тъй като това е наистина вярвам, че това е от фундаментално важно значение за развитието на обществото ни. Разкажи ми вие как ще се участвате в Фейера? Ние сме се спряли на 3 автори да представим. Иляна Илиева, която е съвременен автор, млад автор, работи основно в стил реализъм, хиперреализъм. Николай Панайотов, който е автор с завидна кариера в Париж, Франция, с многобройни изложби зад гърба си, автор, който е доста добре познат навън. Така бих го определил по-скоро към сюрреализма, но там винаги понятията са няколко и са размити. И скулптора от Пенка Никова. Тя пък е автор, която представяме повече от 15 години. Тя си един от, така да се каже, резидент авторите на галерията, така че 2 живописци и скулптора от Пенка Никова и се надяваме да сме направили така подбор, който да бъде... Целта ни беше да бъде интересно за публиката. Искахме да представим съвременно, без нищо като по-класическо, за да може да бъде определено интересно. Това ни е била основната цел. Тук искам да спомена, че ние се явяваме и с куратор Каролина Панаинте, която заедно сме избрали авторите, с които да участваме и влизаме, така да се каже, в екип. Тук на Панаира това е важно да се каже, тъй като екипната работа според мен води винаги до по-високи резултати. Да, всъщност едно от хубавите неща, които виждаме в процеса на организацията на Фейера е, че всъщност това е инфраструктурен проект, който е с такъв клъстерен характер. Тоест всички галерии, примерно, които вие реално сте един вид конкуриращи се, но всички знаете, че развитието на пазара е добре за всички. Точно така, аз съм фен на конкуренцията много голям. И това създава много интересен форми на колаборации, на разбиране. Аз, примерно, като отстрани гледаш, просто виждам как някакси в България е трудно постижимо да се обединяват нещата. Обикновено търсиме винаги къде да се разделиме, докато в момента наблюдавам процес на някакси общо удоволствие от това, че хората ще се обединят, че ще се занесат заедно, ще си обменят публика. Абсолютно. Както казах, аз първо съм много голям фен на конкуренцията, защото колкото е по-сериозна конкуренцията, това означава, че всички ние ще се развиваме с максимална скорост. От това печели единствено и само публиката и колекционерите, тъй като ние трябва да дигаме нивото, за да можем да гоним конкурентите и те да гонят нас. А по отношение на обединението, в интерес на истината, ние сме може би един от браншовете, от малкото браншове, които нямаме, така да се каже, асоциация, да речем, да, която да ни представлява, което може би е проблем, може би не мога да кажа. В никакъв случай няма обаче нелоялни, кой знае какви практики. По-скоро бих казал, че има едно така нормално, професионално отношение между галериите, доколкото е възможно. Да, но това ще бъде интересно обединение сега.
понеже нас ни гледа доста широк кръг от публика, не всички са, как да кажа, вътре в кухнята на визуалните изкуства. Ще ми се ти да се опиташ да поканиш тези хора, които са малко по-вън от визуалните изкуства, от изложбите, от тези неща, да им кажеш защо да посетят, примерно, феера, вашия павилион, вашата галерия. Бих поканил абсолютно всички, и малки, и големи, тъй като това е изключителна възможност, която сега се появява за първи път. Гарантирам, че всички участници са се постарали максимално много да покажат едни от най-добрите си автори, че ще бъде разнообразно. Самите организатори са дали заявка също така за изключително богата програма, workshop-ове, лекции, които ще бъдат изключително интригуващи. И въобще цялата тази симбиоза, която ще се получи, абсолютно вярвам на 100%, че ще бъде много интересна на широк кръг от хора. Изобщо тук не говорим за това, че трябва нещо като дойдете, че трябва да се купува. Не. Пак се връщам на първата крачка, че човек първо трябва да отиде, да разгледа и да види дали ще намери своето нещо. Така че призовавам всички да дойдат да направят първата крачка, да се запознаят с галериите. Голяма част от художниците също ще бъдат там, което отново е интересна възможност, тъй като не винаги тези големи автори може да ги срещнете, да поговорите с тях, а там те ще бъдат на линия и на разположение. Ами ти каза всъщност един много интересен детайл, тъй като при предварителното проучване, което беше поръчало в Фондация София Диша за нагласите, широките нагласи на публиката и потенциални посетители на такъв тип събитие, ако не ме лъже паметта, близо 70% казаха, че най-много би ги привлекло директния контакт с артисти, да могат да го говорят с такъв тип хора. Абсолютно. Това нещо го наблюдавам и на самите откривания на нашите изложби. Хората по друг начин се чувстват, когато могат да се срещнат със самия автор, тъй като малко или много художниците, това са артисти, това са друг тип, друга порода хора. Те са изключително интересни, удохотворени, с много интересни съдби, и това е много вълнуващо и интересно за хората, тъй като е много различно и получават много различна емоция от срещата с художниците, а пък с галеристите вече е малко по-професионалната част. Преди финално да ти благодаря за участието, ми се ще, аз си задавам винаги един такъв въпрос. Нещо, което би искал да те попитат, па никой не се сеща и аз не съм се сетил да те попитам, което би искал да споделиш до широка публика, нещо, което те вълнува тебе лично, персонално. По-скоро бих споделил мечта, а именно това, за което говорихме и преди малко. Българските автори и българската сцена трайно и утвърдено да стъпи на световната. Това ми е наистина мечта. Един ден, ако го видя, това ще бъде изключително щастлив. Аз всъщност работя и точно в тази посока. Това ще бъде наистина изключително постижение. Просто да бъдем равни на, да го кажем, на западноевропейската. Нека да не бъде световната, да бъдем чак такива максималисти, но на западноевропейската. Това ми е най-така в професионален план най-съкровената мечта и си го пожелавам го и въобще и на българските автори. Аз пък си пожелавам да ти се сбъдне това пожелание, понеже мисля, че всички хора в България би трябвало да искат това нещо да се случи наистина. Да, тъй като възможности ги имаме. И като талант. Много, много ти благодаря. Аз благодаря за участието. С голям интерес ще посетя вашия павилион на Nova Art Space в първото международно издание за съвременно изкуство, София Арт Фер. Благодаря на госта Спартак Атанасов. Благодаря ви и на вас. Гледайте ни следващия епизод.